на цветоанализ в нашето имидж студио ние правим анализ на личния стил, който включва анализ на фигурата, анализ на формата на лицето, избор на аксесуари. Минаваме през едно много интересно преживяване, което много от нашите клиенти просто смятат, че е кулминацията на имидж услугата, а това е така наречената ревизия на гардероба. Т.е. отиваме в клиента си, той си изважда дрехите, които смята, че носи в момента, а не тези, които въобще ги държи в гардероба, да започва да ги облича като комплекти. И ние разделяме тия дрехи на три купчинки. Едната купчинка тия дрехи, които стоят перфектно. Втората купчинка дрехи, които стоят добре, но трябва нещо да се добави към тях, за да стоят идеално. И третата купчинка дрехи, това са дрехи, които никога не трябва да облича нашия клиент. И последната стъпка в имиджмейкърската услуга, това е пазаруване с консултант. Т.е. ние предлагаме да отидем с нашите клиенти в магазините, които те харесват, които те са ни споменали предварително в анкетата, че обичат, харесват тяхните силуети, да намерим дрехите, които на тях биха им стояли добре, т.е. по наш вкус, но да са според тяхните дадености и възможности. Да пристъпим към следващата част, но преди прическата ще отидем до магазин Ваяна, в който след цветоанализа Марина ще пробва няколко дрехи. Срещна ни във фирмата един от дизайнерите, Мариета Харизанова. Здравей, как си? Здравейте, изключително ми е приятно да ви посрещна в нашия магазин. Тук ще можете да видите нашата колекция, както и плода на нашия труд. Накратко мога да ви запозная и с тенденциите за настоящите сезони, пролет и лято, като ще се спра предимно на силуетите, цветовете и материите, които ще бъдат най-актуални. Силуетите, които ще се използват, са по-свободни, по-лежерни, като полите остават елегантни и тесни във всякакви вариации на дължина, около коляното, малко над коляното, малко под коляното. Нови обаче ще бъдат и линиите за поли, които са малко по-широки, малко по-свободни, които много хубаво биха могли да се комбинират с затворени сандали или тип ниска бота. Роклите остават в два варианта, по-свободни, с А-образен силует или вталени и тесни, които са по-подходящи за официални поводи и за събития. Панталоните също са няколко вида, повече се използват тесни панталони, които много добре се комбинират с по-широки блузи, с сака. Но тук навлизат и така наречените широки клоширани панталони, които пък ще са по-подходящи за по-екстравагантните дами, които обичат да са по-забележими и да показват модното в себе си. Цветовете ще са в по-нежната гама, небесно-синьо, бледо-лилаво, бледо-розово. Също така при костюмите остават по-елегантните цветове, тъмно наситено синьо, по-светли нюанси на синьо, бежево в някои варианти. Също така навлизат оранжево, жълто тип горчица, както и ярко жълто, наситено тревисто зелено и естествено е крюто и черното също си остават доста актуални, като особено комбинацията бяло-черно, тя ще си остане актуална поне до следващия зимен сезон най-рано. Чудесно, сега с интерес очаквам да видим какво ще подбереш и за нашата участничка. Ето тук са някои от моделите, като панталон съм подбрала ето този панталон, който тук може да се види, че е с по-тясна кройка, което подчертава дължината на кръка и прави един много приятен, елегантен силует на всяка дама. В комбинация с ето тази дантелена блуза, това е така наречената помощна дантела и отдолу е комбинирана с 100% копринен плат, изключително удобна, дишаща материя и с доста елегантен детайл в задната част, който загатва за една доста по-модерна визия.
Този аутфит би могъл да се комбинира и с ето това сако, което пък е подходящо, ако повода стане малко по-изискан. Например, би могла да бъде с блузата и панталона през деня, а ако и се наложи да отиде на коктейл или на вечеря с някой клиент, веднага може да добави това сако и по този начин вече да стане една по-елегантна, по... Или просто като връхна дреха може да се използва сако. Да, разбира се. Друго, което също смятам, че би било интересно, е ето това сако. То е със скрито закопчаване, изключително елегантно. Плътът е структура на жакард в памучен вариант, с много добра форма, стои изключително елегантно и също е подходящ както за дънки, така може да се комбинира и с по-официална рокля или панталон и може да се получи една доста по-елегантна и официална визия. Вижда се този хубав крак, който има тя. Оптично изглежда по-дълъг, по-тесен, по-елегантно, изключително добре подчертава нейната линия. Тоест развихме мита, че панталон... Просто това е огромна разлика с това, което видяхме преди малко. Също както се подчертава много добре и нейната талия, сега тя изглежда доста по-елегантно. Има малко по-ежедневна визия, отколкото преди малко и е доста подходящо за офиса, за някакво по-неофициално събитие, но с сакото вече става по-официално и елегантно. Блузката може да се носи също така и с дънки или с някакъв по-удобен панталон, по-спортен и по този начин може да се комбинира в няколко различни аутфита и да се получи различен ефект на въздействие. Също тази панделка е много интересна тук, която примерно ако тя комбинира с една елегантна черна пола и вече би могла дори на коктейл да отиде по този начин, защото тя е достатъчно атрактивна за хората, които ще присъстват там. Ето го и следващия тоалет. Вау! Каква реакция! Изглеждаш невероятно! Заповядай при нас! Предполагам, че самата ти нямаш търпение да се видиш, но това ще стане съвсем скоро, след като преобразим останалата част от теб. Измерваме разстоянието, което ни е нужно. И просто сме получили първата линия, която за нас вече е най-важна. Така сме определили колко трябва да бъде къса или дълга косата. Много често виждаме едни хубави прически по списанията, които аз лично не знам как се поддържат после в реална среда. Идват ли при теб клиенти, които казват, искам да ми направиш тази прическа и ти да ги разубеждаваш, че това е прическа, която не могат да поддържат после? Ами, разбира се, че аз винаги казвам това, което вие сте харесали от списанието. Нали се сещате колко дубала и колко снимки има, за да изглежда тази коса по този начин? На всичко отгоре, какъв голям екип стилисти, фризьори, фотографи, визажисти работят, за да изглежда въпросния модел по този начин. Аз смятам, че най-добре е един клиент, който желая да посети салон, за да си промени визията, по-скоро да погледне какво правят в този салон, защото аз от собствен опит мога да кажа, че ние в нашия салон постваме почти всеки ден по няколко клиента и това са реални хора с реални професии, реални визии в реално време. Така че това не е режисиран модел с 1,80 ръст, нали, коса до кръста и там всички екстри на пропорция на тяло и на фигура и на коса, а това са хората от ежедневието ни, всеки който може да мине по улицата и да влезе в този салон. Така че това за мен е много по-реално, да видиш работата на фризьора ежедневната, а не тази, която той е направил за някое списание. Марина, как си? Толкова коса падна? Притеснена ли си? Не. Полека ще ми бъде косата и даже се вълнувам да се видя. Най-важното в случая наистина е да улекотим косата, да стане по-лесна за
ежедневната и грижа да бъде по-малка и съответно да подчертаем пак, както казахме, чертите на лицето, защото наистина при такава голяма коса много трудно можеш да видиш лицето, то остава на заден план, а все пак косата е тази, която прави лицето ни красиво. Правим грим, който за Марина ще е по-удобен и по-удачен като ежедневна грижа, ако тя реши все пак да поддържа този имидж, който днеска сме и създали, който да отнема сравнително малко време. Продуктите, които използваме, се стараем да бъдат по-естествени на водна основа, да не съдържат много масла и силикони. Кожата единствено и само при нея има нужда от хидратация. Нямаме нито някакви сериозни бръчки, нямаме някакви сериозни петна, недостатъци, релеф на кожата нямаме, тургора е много добър. Тоест, просто днеска ни е щастливия ден. При такива дами с синьо-сиво-зелени очи, които се менят при различна светлина, една от препоръките е да не се използва никога черно като цвят, било то на молив, било то на спирала. Сега, ако случайно пък нали, не разполагате с друга спирала, разполагате само с черна, тя да бъде нанесена само еднократно, т.е. да не се натрупва. Въпреки че, както виждате, освен косата, миглите и вежите също са светли. Задължително има нужда от подчертаване, но в природата и въобще в имиджмейкърската наука има един принцип на подобието, т.е. никога не трябва да отиваме в прекалена контрастност или в прекалена затъмненост, ако човека, клиента ни е толкова тъмен, така че след като тя има една по-светла визия натурална, дори грима, който правим, трябва да бъде малко по-умерен и малко по-в светли тонове, плюс потъмняване на мигли и вежди, не трябва да бъде до край потъмнено, в малко по-средните гами предлагаме на по-дълбоко кафевия цвят тук в случая. Приключихме с преобразяването, остана Марина да види крайния резултат и да прецени дали е доволна или не. Марина, готова ли си? Да. Да. Нямаш търпение, така че няма да те бавя да те питам въпроси, можеш да се обърнеш и да се погледнеш в огледалото. Промяната наистина е пълна. Няма да губим повече време, отиваме при човека поръчал твоята промяна, който ни чака в заведение Кръстника. Благодаря за изненадата. Така приключи преобразяването на Марина. Надявам се да си доволна от емоциите, които изживяхме заедно. На мен беше много приятно. Беше голямо преживяване, със сигурност. Това беше всичко от нас този път. Ако вие искате да участвате в рубриката ни Пълна промяна, запишете се във Facebook страницата на предаването.